Няма как да няма малко напрежение. Аз се вълнувам. Няма смисъл да го крия. Но това е нещо хубаво. Аз винаги съм се гордял и че съм българин и особено в момента да имам тази възможност да играя в България пред родна публика, означава много за мен. Така че разбира се вълнувам. Разбирам, че ще има много очаквания, но влизаш в корта и играеш играта си. Това е нещо, което трябва да ми е изцяло в главата и цялата дисциплина да ми е на ниво, за да мога да се представя по най-добрия начин. Самата обстановка е адски различна. В Австралия играеш навън, тук си в зала. Настилката е добре, всичко ми се струва нормално, вкъщи у дома. Разбира се, разчитам много на публиката. Също така се вълнувам да излеза на игра пред родна публика, така че всичко е под контрол в момента. Имам още няколко дни да се адаптирам, ще тренирам максимално. И да, гледаме напред за първия матч. Аз първото, който не съм спирал да работя така или през последните месеци, особено когато започнахме да работим с Дани, беше по средата на миналата година. Гледахме просто да се фокусираме на нещата, които бяха важни. Другото нещо е, че виждаме играта по един и същи начин и искаме да се постараем да направим да построя една игра, която наистина ме е печеливша и вече също който пристигне да играя да имам не само една опция, но да се настройвам според настилката, според обстановката в противника. И мисля, че последните месеци изиграх наистина важна роля. Той изигра наистина много важна роля, защото просто не спряхме да тренираме дори дните, които имахме за почивка, ние постоянно тренирахме дори някакъв път след мачове. Така че всичко това просто ми идва в плюс, така иначе и чувства се по-уверен в корта, в смисъл по-щастлив, знаеш, че си свършил работата. И така, просто гледам да се наслаждавам на всеки един момент на корта. Физически се чувствам добре, психически също. Имах възможността да почина малко, 2-3 дни. Продължавам, отново съм в фитнеса всеки един ден. Всеки един ден в момента съм в фитнеса, така иначе и гледам да поддържам едно ниво. Не е лесно със сигурност, когато имаш толкова турнири през годината. Никога не е лесно всеки ден да се събуждаш да правиш едно и също продължение на седмици. Но след като успя да го направя цял месец, това значи, че мога да го правя постоянно. Затова е много важно да избирам правилните турнири, които трябва да играя, за да имам времето да почина, да се възстановя и да в същия момент да натрупам повече тренировки. Що се отнася до матча с Роджерс, да, гледах го. Това беше, може би, това ми беше мечтата сигурно да играя срещу него. Трудно беше, сигурно беше трудно да го гледам матча, но за 18-та титла. Именно аз по време преди това ще коментираш, нали, тази 18-та титла. Коментарите бяха лично между мен и Роджер. Получих много добро съобщение след матча ми с Рафа от него. Беше наистина бях, в смисъл, не само поласкан, но като фен на тениса беше специален момент за мен, така иначе, но се радвам, в смисъл, от тенисист към легенда винаги чувствая по-специално. Аз моята мечта е първо да спечеля турнир от големия шлем. Това винаги ми е била мечта още от малък, но защо не и да стигна до номер 1? Мисля, че всичко това е възможно, всичко това е в опцията ми в момента, така че трябва просто трябва да продължавам по същия начин, да бъда позитивен на корта и работа. Ясно, благодаря.